Чакаме повече туристи. Кажа, че ако с концесионера човек не се разбира, що с МРЖ, с националната компания имаш сериозен партньор, защото вече можем да догоним автотранспорта като време, а като комфорт може и да го надминем, което може да се увериш сам. Надявам се от 15 юни тези влакове да станат желани и харесвани. Ама някак добре, чакайте сега. Граждани, така че да може да идват повече туристи. Така, кажете ни сега какво установихте, какво взехте като решение по време на съвещанието си, обсъждания? Както казах, имахме три главни теми и три главни цели с това пътуване на колела. Първата беше да видим възстановяването на експресната железопътна услуга, дали има готовност от страна на пътнически превози. Да, имаме възможност да предоставим услуга, която ще бъде, ако не на челните нива, то на и около средното за Европейския съюз. Влака ще разполага с 3 вагона в постоянно движение всеки ден от 15 юни, един влак за Варна, един влак за Бургас с 2 до 3 спирки. И вътре ще има в композицията и бистро, в което хората ще могат да изпият кафе, безалкохолни напитки и да се подкрепят с храна. Освен това, вагоните, които виждате, те са 25 годишни, но предлагат достатъчно комфорт. Времето, за което днес достигнахме, беше 5 часа и 32 минути. Мисля, че като има възможност, и това беше втората ни задача, да видим има ли възможност при приключващи ремонти по инфраструктурата да се ускори. Има такава възможност да се спестят още 15 до 20 минути и се надявам още с първия влак на 15 юни, тъй като до тогава ще са приключили ремонтите, да дадем възможност да се стига и още по-бързо. Това ще бъде сериозна конкуренция вече на автотранспорта, защото наистина комфорта, бързината и сигурността, с която може да пристигнете в Бургас, ще бъде много по-висок. Без задръстванията по магистралите, без катастрофи, при абсолютна сигурност, че тръгвате и пристигнете на време. Другата задача, която се поставихме на това съвещание на колела, беше да видим как ще се свърже бъдеща България север с юг. Защото знаете, че реално ние нямаме железопътен тунел, през който да се преминава от юг на север и на практика губим много часове, само за да изминем между 20 и 30 км, което трябва да се пробие в планината. Идентифицираме 3 места, за които ще започнем работа. Едното е близо до София, той ще свърже София с Мездра. Всъщност разклонението ще бъде при село Столник до Мездра юг. Там може би по предварителни проекти, които има в НКЖ, ще има около 15 км тунел. Второто място, което идентифицираме, това е от Христо Димово до Троян, където нямаме проекти, но вероятността да излязат така наречените ъгли на наклоните е много голяма и това е втората потенциална точка. Третата потенциална точка е някъде по протежението на Хаин-Влас, където възвишенията са по-ниски и може да се премине през 2 или 3 тунела, за да се свърже Велико Търново с южния тракт. Днес показахме, че южната страна на Балкана, т.е. подбалканския железен път е годен. В по-голямата си част е модернизиран, рехабилитиран, безнаставов, електрифициран, т.е. ние по това трасе можем да свържем София и Бургас, надявам се в бъдеще, за около 5 часа. Доста съизмеримо с автобусните превози.
Третата точка, по която работихме днес в влака, беше нескончаемите ремонти, от които страдат българските граждани, тъй като основните закъснения на влакове, бавното придвижване, т.е. защо са ни бавни бързите влакове, се дължат основно на тях. Много е трудно да бъдат завършени в обозримите 1-2 години, но имаме яснота, каквато през март нямах. Тоест през март почти всичко изглеждаше безнадежно започнато и сякаш нямаше крайна дата. Към днес почти всички, с изключение на една, ще бъдат завършени в програмния срок от 29-та година, защото там имаме и европейско финансиране. Единственият е тунелът при Елин Пелин, всъщност два тунела, за който към днешна дата нямаме пълна яснота, и то основно защото, знаете, има много тежки претенции от страна на изпълнителя. Назначил съм, по моя заповед, шефа на НКЖ е назначил нова комисия, която се състои от преподаватели в ОАСГ и в МГУ, които ще направят контролни замервания и цялостен модел на този тунел и ще ни дадат яснота как ще продължим и дали ще завърши в планирания срок. Искрено се надявам, че с стегната организация и най-вече при яснотата как ще се завърши този тунел, ще успеем да го вкараме и него в 29-та година. Това означава сигурни превози както по Балканската, така и по линията през Пловдив и Стара Загора в Южна България, без закъснения и с обновен железопътен състав след 29-та година. Само да уточним, този влак беше пилотен и само вие пътувахте и нямаше пасажери, нали? Пасажирите бяха всъщност от ръководствата на товарни превози, на пътнически превози, на НКЖ, на хора, които отговарят по тези въпроси, железопътните въпроси в Министерството. Това беше моя екип, които искахме да се уверим с очите си, че е възможно да се конкурираме с автобусния транспорт и че е постижимо дори и по-бързо да се придвижи влак. Надявам се да го сведем до 5 часа и 10 минути. Министър Караджов, ако може малко странични въпроси. Да, цената, на която в момента се планира да е билета, мисля, че е 63 лева. С каква скорост се движи влака? И в двете посоки, да. А каква е скоростта на... Скоростите на влака бяха различни в различните участъци. Имаше участъци, в които заради ремонти или поради друга причина се движихме с 25 км в час. Това беше най-ниската скорост. Имаше участъци с 40, но имаше участъци, особено тук последния участък след Сливен, с 120 и 130 км в час. Тоест, железницата може, остава да предоставим и добра услуга вътре на комфорт. Ако пристигаме на време и предложим добри условия на комфорт и на работа, защото през цялото време работихме, всеки си водеше записки. Наистина е много по-комфортно и по-приятно да се движите с влак и да си работите вътре, да си свършите работа. Или дори да си се видите с семейството си. Министър Караджов, може ли и като вице-премиер да ви попитаме около предложението за назначаване на Диана Русинова за началник на АПИ? Това лично идея на регионалния министър или начина, по който се е случило това предложение? Нямам нищо общо с това и не знам какво се случва по този казус. АПИ е в Министерството на регионалното развитие и благоустройство. Никога не си позволявам да коментирам работата на колегите си. А по отношение на тировете, само за вчерашния ден имаше около 4 катастрофи. Общо 6 в двата дена, да. Да, в тази връзка има ли достатъчен контрол от страна на проверяващите институции и трябва ли да се засилят, по какъв начин? Катастрофите, които станаха с тирове, бяха основно самокатастрофиране.
Тоест, ако търсиме причините за тях, навсякъде на тахографите им открихме превишена скорост. Само че тази превишена скорост, тя не идва сама по себе си, тя идва от този, който управлява. Ако той е разумен и ако той мисли, не би трябвало да се стига до там. Това е първата причина. Тя не е единствена. Пътищата ни наистина са лоши. От тази гледна точка държавата е длъжник от десетилетия на пътуващите и на водачите. Това също трябва да се оправи, но основният фактор е превишаването на скоростта. При валеж, при хлъзгав път се полага да си дори под разрешената скорост. Тук говорим за 20-30 км в час. Единият тир, който помете кола и, знаете, остави човек без крайници, едно дете с счупени крака и така нататък, той се движеше с 90 км в час при разрешени 50. С 90 при разрешени 50, това са 40 тона приблизително зад гърба ти, които ти си с двойна скорост почти и на какво разчиташ? Нали? Защото веднага ще кажат, те пътищата не са ни хубави. Ами не са хубави, ама при това действие разумно ли? Тоест трябва малко и контрола да се завиши, но нали, пак казвам, органите и на КАТ, и на ДАИ, и на ТОЛ управлението в момента правиме тази стиковка на информационните им системи, така че цялото това воинство да може да започне да контролира всичко. В момента ТОЛът си проверява само за винетките. Ние проверяваме само гумите на тировете и дали имат там валидни разрешителни. Тахографа им проверяваме, но това е постфактум. КАТ проверява с камери, с радари. Трябва цялата тази мощ на държавата, чрез едно информационно обединяване, да я струпаме на пътя и повече да се знае, че в България нито едно нарушение не минава без наказание. Бяхте в Търново преди 2 дни. Има ли резултати вече от проверките там, които... Продължава проверката и днес. 3 екипа са на място и 3 екипа работят по проверките. Има някакви междинни резултати, които показват, че има онова, което подозирахме. Основно е, че не се спазват времената за почивки. Има такива данни, но пак казвам, информацията за 470 МПС-та, с които те разполагат и горе-долу толкова шофьори, няма да стане готова за 2-3 дни. Не сме спирали обаче да работим, ще я доведем до край и ще направя отделна пресконференция, на която да ви покажа резултатите, а те ще са резултати от технически устройства. Т.е. това няма да бъде субективното мнение на този или онзи, нито един или друг човек ще може да ударят чадър над тази и на следващите фирми, защото ние проверяваме и софийската фирма днес, ще проверим и другите от българските превозвачи, които допуснаха такива нарушения през почивните дни и разтревожиха всички български граждани. Последно, може ли само последен въпрос? Дали имате информация повече чуждестранни или повече български са нарушителите и как може да се направи баланса, хем да има високи санкции, хем тези проверки и санкции да не повлияват на икономиката, все пак тези тирове превозват някакви стоки? Сега, два са въпросите. Нямам точна статистика от това, което виждам, тъй като почти всяко происшествие, което се случва на пътя, на железния път, получавам известие за него. Така на първи поглед сякаш по-равно. Чуждестранните и българските шофьори еднакво допускат нарушението. Това е моето субективно усещане. По втория въпрос, как хем да има затегнат контрол, именно чрез обединяването на информационните системи. Не да спираме подред всеки, ето това би затруднило икономиката, а знаейки чрез обединяване на информационните системи кой е претоварен, как ще го знаем, има кантари във всяка рамка на това управление. Получавайки сигнал, че този тир е претоварен, следващия пост, който носи таблета си в него на ДАИ, да го спре. Съответно да го отдръпне на паркинг, да го разтовари първо, за да не е повече заплаха. Ако е чужденец и не си плати глобите
да му свали номерата и той да не може да си отпътува. Това вече означава, че държавата се е върнала на мястото си. Друг пример. Някой, който превишава скоростта, автоматично да му се генерира. Това, което до момента го няма. Това също се работи. Информационната система без човек, без субективен фактор, генерира. Фиш ли ще се нарича, как ще се нарича, но един единствен документ за наказание и електронен фиш си го получавате на електронен адрес. Ако не посочите електронен адрес, вероятно ще бъде в двоен размер. Ако не си го заплатите на време, още веднъж. Ето с такива мерки ще се възстанови реда и дисциплината по пътищата, а не да сме първенци по жертви. Това е черна статистика, това е лошо първенство. Най-много загинали, най-много ранени да са по нашите пътища. Благодаря.